Здравейте на всички, аз съм Мона и това е моят влог. Днешното видео ще е малка изненада, която ще направя за Радо. Също с голяма изненада, която ще направя за Радо. А това е именно да му купя коледния подарък. Решихме тази година да си правим изненада. Ние всяка година също сгорешаваме, но в крайна сметка винаги си казваме предварително какво ще си купим. Но тази година наистина реших, че е време да направя изненада. Подаръците трябва да са по-скоро семейни и да са такива, които се ползват от всички. И аз ще намажа покрай този подарък. Сега отивам да избера всъщност кой точно подарък да взема. Оставила съм Радо с Никола и съм му казала, че имам работна среща, така че той няма никаква представа какво се случва и след това ще снимам и реакцията му. Малко подранил коледен подарък, но пък е заслужен. Пристигнах пред Техномаркет. Избрах го, защото е най-близо до вкъщи, за да не ме заподозре Радо, че много се бавя. В момента е 10 часа, няма никакви хора отпред. Предполагам, че и вътреше е спокойно, така че имам време да разгледам на спокойствие. Аз съм жена и жените много трудно взимат решения. Надявам се този път да не е така. Горе-долу съм се спряла на варианти за подарък. Все още не знаете какъв. След броени минути и секунди ще ви го покажа. Може би вече предполагате. Еха! Закривам си маската. Закривам си стърчащите уши. Не знам дали ме чувате, но това е положението. Ще се опитвам да артикулирам по-добре, за да разбирате какво си говорим. Намирам се в магазина вече, където буквално от входа ме посрещна всъщност това, което съм решила да взема на Радо и на цялото семейство за коледен подарък. Как се спрях на това решение? Нашия телевизор се е виждал в много сторита, в много видеа, влогове. Имаме Samsung, но доста стар. Той е на сигурно 10 години, може и повече. И това с подмяната на нов телевизор го обмисляме от супер много време, просто защото все пак и двамата се занимаваме и сме в тази среда, свързана с кино, телевизия, интернет, и за нас реално това е някаква инвестиция, която е по-към професионално насочена, макар че според мен и всеки любител на киното и телевизията заслужава да има един телевизор с страхотно качество на картина и така нататък, защото нашия леко вече е така доста олдскул е картинката, но все пак е железен и не е мръднал от 10 години. Реших да вземем нещо, което реално е тотално различно от дизайна и всички екстри, които досега сме имали. Всъщност не сме имали много екстри. Сега ще потърся някой, който да ми съдейства с взимането на решение. Реално се чуда за един от трите варианта. Не знам кой да избера. Дали да е този The Frame, дали да е The Serif. Да, този. Или този. Аха, този е. Айде го отпред, който се съртящи с това е The Serif. The Serif. Той е жесток. Обаче това ми изглежда като телевизор, който да не е за деца вкъщи. Не е много хубаво да се пипа, защото да, това щото е механизъм, който може да се. Вау! И той е реално, като се завърти дисплея, в момента става на режим магазин и сега в момента ще си пусне неговото демо. И е, това е The Serif. Това е The Serif. Кръчета се свалят отдолу и телевизора може да стъпи на тази част. Аха. Той седи реално на буквата И. Английското пипо. Да. Добре. Че по принцип може да се дублира екрана само с едно докосване на телефона. Ага, а може другия да фрейм? И той също го може. NFC-то докосва се само и вече може да се пуска музика от телефона. Да. Като телевизора си е 4 камери, да. Смарта се гледа и Wi-Fi. Като вече от 2019 година работи с Samsung, работи с AirPlay. iOS 03 вече да фрейма, който е модела 55 инча. Но при него особеното е, че може да се смени рамката. Вече може да се направи и какъвто цвят искате. Да. Като ни предлагаме в бяло, в бежо, в черно може да стане.
това нещо се маха и може да си го направите вие. Като самия телевизор има и функцията Ambient Mode, може да се слее с стената. Примерно, ако решим, че стената е на някакви тапети, примерно с тичет, самия дисплей го правим по същия начин, както стената. Слива да. Се в един тон. Добре. Само значи да чисто характеристиката тази, която е за по-за външния вид е да, по-специфична. Е, да, по-специфичната е външния вид. Да, добре. А това с поставянето, той този всъщност не е поставен. На стената? А, да. Може на стената се закачи. А това, тук как е сложен? Тие двете кръчета се свалят. Той са в момента на двете кръчета. Да. Иначе те се свалят тия двете кръчета и отзад не могат да се захвана. Така трябва да изглежда, като се сложи на стената, да, нали? Да, това е разстоянието между стената на телевизора. Да. Черна, черна и бяла. Да, това са черно, бяло и бежово. Това са ни трите сега, с които разполагаме. То тук не се вижда хубаво, но май бежово, а? Ще избера. Добре, избрах телевизора. Много съм бърза този път в взимането на решение. Надявам се Радо да е доволен, но момчето беше абсолютно категорично с това, че тази серия Lifestyle на Samsung са страхотни и жестоки телевизори, но така наблюдавайки трите модела, реших, че този, който е The Frame, всъщност ще е най-функционален за вкъщи и като имайки предвид, че вкъщи имам една малка нинджа в лицето на Никола, телевизори, които са сложени на красиви кръчета, и телевизори, които така свободно си стоят и могат да бъдат лесно пипани и блъскани, на този етап не са за нашия апартамент, така че ще опитаме с The Frame. Брах бежова рамка, като онази там, и черна. Хубавото при този телевизор е, че има три вида рамки. Реално, ако си купиш две от тях, тотално се променя визията на телевизора и все едно имаш нов телевизор. У-ху! Може да ги пуснеме. Отваряме да ги пробваме. Това, с два бутона се двоява до светлото. То се води смарт. И е на тип основа Bluetooth. Задържа се два бутона, само да се две двете устройства. Модерна, да. Е кабел за LAN конектора. Едното влиза в телевизор, другото влиза в LAN конектора. Здравей, телевизорче. А това сега е рамка или не? Това си е неговата рамка. Стандартна. И върху нея слагам черно-бяло, да. Или там каквото е. Да. Този човек много разбира от телевизори. Аз това сигурно щях да го правя 3 дни. Та ми супер! Добре? Е, това е амбиент много. Даже има и такава функция, телевизора като е изключен, показва, нали, колко градуса е вътре в самата стая и колко е часа. Има декор, има най-различни неща и тук. Това е жестоко! То верно е като картина става. И като сложиш и рамката. Не, не, това специално ми харесва. Само че трябва да се прави. Е, това не е много харесва. Да. Даже може да се отсветят печките. Това Никола ще полуде. Това ще му е като колено елха. Дядо Коледа, здравей! Момчетата, които ще монтират телевизора, се качват нагоре. Ето го телевизора, ето ги рамките. Взела съм две. Една бежова и една черна, за да решим сега кое да сложим. Мисля, че ще сложим бежовата, защото ще натива повече в хола. И това е последната стъпка. Вече се надявам след един час да си имаме телевизор, който ще ви покажа. А до вечера Радо ще се прибере от снимки и ще снимам как ще реагира. Мамо! Изключваме го този телевизор. Чао, чао, телевизор! Чао! Виж кой идва? Това да видиш. Тати! Не, тати! По-надолу да е. По-надолу. Е? По-скоро е тук, примерно.
Ето тук на ръчета се слагат ето те. Да. Добре. И сега вече се слага. И сега вече се слага на... И той си застава плътно на стената, нали? Ами, може. Може и да се дръпне. Ето нещо. Да има лек тилт напред. Лек тилт. Ага. Пак като го бутнете и то се прибира. Той се прибира. Минава за храма на управление през този кабел. Да, пазете го този кабел. Вау! Мамо, гледай какво си имаме! Какво е това, бе, мамо? Ако може да попреснеш. На български, английски? На английски. Така, телевизорът е вече монтиран на стената. Всъщност идеята на NoGap wall mount, който е отзад, че то е плътно по стената и всъщност така спестявате доста пространство и изглежда супер красиво. В смисъл, аз съм супер впечатлена от този телевизор. Ето така. Ето, примерно, може да си пуснем Ван Гог музей Амстердам и си разглеждаме картини на Ван Гог. Е, това е. Жестока работа. Дайте. То е супер реално. Измислила съм идея, която не знам дали ще осъществи, защото все пак, нали, радио оператори, веднага ще забележи, че това е телевизор, но идеята ми е да пусна някой от картините на Art Mode и когато Радо се прибере и види, че телевизора го няма и ще му кажа, че всъщност съм решила, че вече няма нужда от телевизор и че съм продала стария телевизор или съм го дала на някой и съм купила една картина, на която да се радваме и да се радваме повече на изкуството, за да видя как ще реагира. Така, пицата е готова. Ето и салатка. Любимите две неща, които приготвям за Радо. Познала съм една картина на Ван Гог. И чакам Радо, който току-що се събува и го чух. Дуде! Дуде! Какво става? Направо съм вечеря. Не чупей пица! Да. Кога беше? Малчо. Остава го в банята да се къпе. Да се чупони. Да. Днеска във работа. Махни си яките, да. Остава го аз, да. Изволи се просто. Доде? Да. Купих... Кво? Кво си купил? Купих една картина. Кво това? Еми, реших, че нямаме нужда от телевизор. Вече изех картина на Ван Гог. Ами, да. Давай. Това е телевизор, бе? Не, картина е. Просто отзад има лампи и свети с диоди. Така е наш телевизор. Еми, подари го на Дина. Абе, глупости. Еми, защото нямат в спалнята и им го дадох. Кво е това? Я да видя. Картина? Това е телевизор, бе. Не, картина на ва... Абе, телевизор, бе. Дуде! Честита Коледа! Юпи! Къде това ли ти? Много, ама пусни да видя телевизията, сега какво покажа? Не, само картини ще гледаме тук. Не, искам телевизията, пусни да моля те, къде е това? Къде е дистанционното? Чакай. Бързо, бързо! Доволен ли си от подаръка? Много. Изненада ли се? Как го монтираме туди? Е, днеска с бормашина. Да, бе. Сама, да. Я да видя. Много дистанционно, всичко работи само с това дистанционно. И е тук долу, е това, виж. Е тук долу е... Но тя е като такава, като истиска, като жива. Да, това е Art Mode, се казва, виж сега. Натискаш тук, даваш назад и може да си гледаш
различни... Не, мали ги са тези картини, пусто. Защо? Ема това е супер яко, гледай. Картини... Добре, да е хубаво, различни но пусти са телевизията. Ето, да... чакай, чакай. Ето, виж, има Netflix, има... Което не е станало, виж като секции, като е. YouTube, всичко може да си пускаш. Доволен ли си? Много. Да, бе. Много, ма това да. Ти е коледния подарък. Добре. Няма да има друг. Добре. Кажи, обещавам, че няма да искам друг подарък. Не мога още да обещая нищо, като да ти ме снимаш. Кво ме снимаш и какво ми е косата? Муа! Това беше видеото. Надявам се да сме ви били интересни и забавни. И, След много дълъг работен снимачен ден, ама какво да правя? Е, поне след дългия снимачен имаме ден си имаш изненада. Да, да. Пица най-хубав... и нов телевизор. Добре, айде сега, скажи се да ми. Чао! До следващото видео!